Участниците в станалата традиционна конференция, посветена на, както всички го наричат, Денят на ГИС, обсъждат как посредством географските информационни системи може да се справяме по-ефективно с предизвикателствата, пред които се изправяме, в сфери като управление при извънредни ситуации, околна среда, сигурност, инфраструктура и много други. Един от основните потребители на тази система е армията. Заместник началникът на отбраната генерал-лейтенант Димитър Илиев поздрави участниците в конференцията, като започна с една стара шега. Нали сте чували онази стара шега, в която двама души си говорят, виждайки група военнослужащи да се суетят около една карта и един е казал на другия: военните пак изкараха картата, сега ще питат за пътя. И аз лично не мога да си представя съвременната система за сигурност и отбрана без съвременните технологии, географски информационни системи. Понятието ГИС най-често се свързва с създаването на карти. В действителност обаче картата е само един от начините за работа в ГИС. Среда е един от продуктите на географските информационни системи. Министерството на отбраната и Българската армия са сред първите потребители на ГИС технологията в страната и се чувстваме част от това общество. Географските информационни системи се развиват в различни направления и ние също се стремим непрестанно да следваме най-новите тенденции. Убеден съм, че използването на съвременни технологии е от ключово значение както в сферата на отбраната и сигурността, така и във всички други направления. Мога да дам пример, че във военно-географската служба, военните училища и в много от военните ни формирования към момента се използва модерен ГИС софтуер, който поддържа световните стандарти за създаване и обмен на данни и картографски продукти. Първият ГИС ден е проведен през 1999 година по време на Световната географска седмица. От тогава, всяка година, в третата сряда на ноември се провеждат над 700 събития в повече от 74 страни по света.